лека работа, да, нека да ви е спокойна. Дете наистина здраве. Надяваме, че ще бъде спокойна за това кола, защото ще ви е тежко в тези времена, затова много добра организация. Живи и здрави! Живи и здрави! Листата съдържа едни достойни, амбициозни, доказали се хора, всеки в своята сфера. Смятам, че нашата листа е изключително добра и се борим за успех. Средната възраст е около 45-46 години. Имаме от всички възрасти, но сравнително млада ни е листата. Хора, които наистина са се доказали и са амбициозни и ярки личности. Президента Петър Стоянов, с който сме, освен че сме много близки приятели и аз работих дълго време с него, беше преди да стане президент депутат от Монтана. Самия той ме посъветва това нещо. И освен всичко друго, аз много харесвам Монтана. Още от младежките ми години като координатор на СДС. Освен това вярвам в голямото развитие на Северозапада. Северозапада ще се развие изключително бързо, не само с пътищата, това е нашата връзка с Европа, Дунава ви е отгоре. Тук имате всички данни да бъдете един от най-добре развитите икономически райони. И трябва да се работи за това нещо. Твърдо ще работим за развитието на района, неговия подем. Госпожа Кръстева също е икономист, но имаме всичките шансове да направим много неща, не само за Монтана, за целия Северозапад.